Здравейте, YouTube! Днеска аз ще играя Овипет и сега ще ми се излюпят яйца. Много се вълнувам. Така, първото яйце. Да е яко. Вау! Вау! Тотално вау! Страхотно! Канес. Вау! Вижте му родословието. Не знаех, че ще стане дългомъченист. Вау! Очуден съм много. Много съм очуден. То тя е женска. Страхотно. Не ще изложа нейното боре, защото не знам какво да изложа. Така, другото яйце. Пак е канес. Това аз го инжектирах. Това по принцип ще си стане обикновено, но с така кадрова пашка инжектирах си с мутация. Ето, казах ви. Пак е яка, пак е женска. Какво да сложим? Деси. Първото. Тук вече се вълнувам, но това сигурно няма да се излюпи, да. Отделно се вълнувам тя козите деца вис. Едно до утре тя да се излюпят. Така. Но само, че забравих да ви покажа едно това куче родословието, да му видите. А това куче майката и бащата ги генерирах. Ето вижте. И това е. Плиз, харесайте клипа. Тук са моите овце. Моите кучета. И моите големи кучета. Така, тук са моите котки. И харесайте клипа. Абонирайте се, please subscribe. Subscribe ще е ето тук. Виждате го. Натиснете и ще видите. Така. Мерси и like the video.